Здравейте от Шанхай, аз съм Никола и съм студент тук от почти една година. Аз и моят екип с удоволствие ще ви помогнем да продължите образованието си в Китай. Защо не да бъде ваш гид и най-добър приятел, когато дойдете тук. Сигурно се питате каква е атмосферата, виждате колко е различно. Тук е един от големите молове, който често аз вземам да си хапвам по някой път. Отсреща е банката. И сигурно възникват много въпроси от сорта на доколко е възможно да замина за Китай, какви специалности има, какви са университетите, какви са цените, има ли възможност за стипендия. Да, има възможност, има два вида стипендии. Цените са различни, отколкото в България. Ще се убедите и сами като дойдете. Но на всички тези въпроси можем да отговорим на момента. От вас остава само да се свържете с нас. Приятен ден!